През последните 20 000 години човешкият мозък се е смалил с около 10%. Как ви случи това? Това обяснява много неща, биха си помислили някои от вас и разбираме напълно на къде биете. Дали обаче свиването на обема на човешкия мозък е равнозначно на затъпяване? Вероятно ще се изненадате да откриете, че що се отнася до размера на мозъка, по-малкият размер всъщност сигнализира, че сме еволюирали и развили по-комплексни форми на интелигентност. Как обаче се е стигнало до това човешкият мозък да се свие с около 150 кубически сантиметра или горе-долу размерите на тени топка в последните 10-20 хиляди години? Аз съм Петко Желязов и в днешния епизод на The ще ви разкажем за причините за еволюцията на един от най-сложните органи. Една от теориите е, че свиването на мозъка е директно свързано с намаляването на средния човешки ръст на хората през този период. Чисто пропорционално, по-голямото тяло изисква по-голяма нервна система, която да му служи. Така, например, неандерталецът, сродник на съвременния човек, изчезнал преди около 30 000 години, е бил по-масивен и е имал по-голям мозък. Кроманьонецът, който е нарисувал стените на пещерата Ласко преди 17 000 години, е бил като Homo sapiens, но отново в пъти по-силен от съвременния човек. Следователно, мозъкът му отново е бил по-голям от нашия в момента. По-малкото тяло също така предполага по-малка обиколка на таза при жените, така че положителната селекция би благоприятствала раждането на бебета с по-малки глави. Съвсем наскоро обаче, изследване на група американски учени води и до ново предположение относно причините за постоянното намаляване на мозъците ни. Правейки паралели с мравките, авторите предполагат, че свиването на мозъка е настъпило успоредно с прехвърлянето на редица функции върху колективния ум. Докато изучават размера и структурата на колоните от различни видове мравки, както и физиологията и енергията на ниво отделни насекоми, авторите на това изключително интересно изследване установяват, че мозъците на мравките в високо организираните колонии са по-малки спрямо размера на тялото, за разлика от ниско организираните общности. Какво още имат мравките все пак? Въпреки, че мравките и човешките общности се различават по много начини, разнообразието от мравки е близко в няколко аспекта с човешката общност, като например размерът на общностите, които те формират, социалните системи, системи разделението на труда или дори колективната интелигентност. Този спектър от социални характеристики позволява на изследователите да направят няколко модела на промени в размера, структурата и консумацията на енергия на мозъците на мравките. Така изследователите констатират, че и при двете същества мозъкът остава най-сложният и енергоемък орган. Те успяват да сравнят еволюционните флуктуации при мравките с модели на еволюция на мозъка при хората и установяват категорично, че там, където има ясно разделение на отговорностите и решенията, които се прехвърлят на ниво колективен интелект, мозъкът намалява размера си, за да стане енергийно по-ефективен. За хората се смята, че тази трансформация е започнала приблизително на границата на плейстоцена и холоцена, когато нашите предци преминават от родова към племенна социална структура. Това обаче не означава, че съвременният човек е по-глупав от предшествениците си. Напротив, както антропологът Брайан Хейер от университета Дюк изтъква, този намален мозъчен обем по-скоро доказва по-истънчната интелигентност, която сме развили. Някои антрополози допълват това мнение, като констатират, че по-големия мозък може да бъде по-малко ефективен при определени задачи, като например бързо изчисляване и вземане на решения поради по-дългите нервни пътища за създаване на връзка. Какво мислите вие? Защо мозъкът ни се смалява? Ще се радваме да споделите мнението си в коментарите по това видео. Аз съм Петко Желязов и ще се видим в следващия епизод на The Facts.